вижда те ли как го правим всичко това, всичко това. Централната част е ту, е ту. Вижда те ли как го правим всичко това, този хип-хоп, този хип-хоп. Вижда те ли как го правим всичко това, всичко това. Централната част е ту, е ту. Вижда те ли как го правим всичко това, този хип-хоп, този хип-хоп. Заплахите идва точно тогава, когато градусът е под нула. Централната част продължава играта на рими с вас. Може да стоиш да ме гледаш и пак да не знаеш какво остава, защото римите, които правя, не са за слаба, слушай ме. Добре, те не ми служат за успехи. Аз съм нещо като ритър и римите моите доспехи. И не ме бъркай за Дон Кихот, за който мислиш ти. Аз говоря за сериозни неща, а глупакът май си ти. А моите римият много дълбоко от душата. И те за тези, които знаят как стоят нещата. Може да мречеш глупак, но аз ще бъда тук. Може да мречеш буклук, но аз ще бъда пак тук. Защото никой не може да убие нещата в моята душа. Това е сцена да убиеш мене Бога. Да пречупиш кръста и ни дай да разбраш глупите против централната част. Защото ние сме тимът, който пак не се вас. Аз съм един от всичките, които ме заобикалят. Аз съм като тях и не искам да забравя, че ако сме заедно, заедно, всичко може да постигнем, дори и планина да повдигнем. Аз пея за това, да, за едно обединение, което ще бъде най-вярното решение. Ако си стиснем всички задружно ръцете, ще победим може би и боговете. Стига вече, стига вече. Мрачни думи, трябва да има нещо, което да ни пробуди. Но аз ще продължавам да пея, да пея. Защото всъщност това е моята фикс идея. Ще пея с моите хора за това, за това, за това, което е в моята душа. А в моята душа е истинския рап, породен в Пловдив и Асенов град. Тук е самотно, на върха на планината. Ако някой на ма разбира, най наясно с нещата. Аз не съм виновен, че всичко така се нареди. Никога не съм искал толкова жени, но съдбата ми ги поднеса, беше като дар от Бога. Искам вече да се спъл, но господи ме мога. Събрахме се отново, заплаха под нулата Вилю и аз. Дани Лъжки ние представя май централната част. Централната част на нашата страна България. Всички те сме тук, разберете го това. Не смятам да ставам банален, като пая за тръбата. Не, не смятам, като пая за тръбата. Обаче трябва да знаете, че аз съм здраво в играта. Рядко слизам от небесата и съм редовен на сълзата. Да, обичам си седната при мен така, при мен, при мен така стоят нещата. Виждате ли как го правим това? А това е здравата хип-хоп музика, брат. И ние сега представяме пред вас и предаваме директно отгоре от централната част. С този здрав бит и тези здрави рими, с които ние се занимаваме от доста години. И точно сега настъпи часа да почувствате саунда на най-истинския стил и по-точно на андърграунда, с който където и да сме, много здраво забиваме с авторски неща. И не е нужно да копираме, когато рапираме, купаме винаги с нашото. Сме всички заедно тук от централната част и сега продължаваме пред с качествения рап, който отреже на хип-хоп манията в нашия град. И като казвам хип-хоп, и преди цялата култура, и който не ме разбира да ме хвани за...